Здравейте, аз съм Николета. Аз съм Ангел. И ние сме основателите на Pathways. Я ми кажи миналата година как ти беше, харесваше ли ти в Pathways да ходиш? Какво правихте? Учихме, но беше много забавно, защото имаше много хубави картинки. В учебника ли? И ти харесва. А госпожата мис Ники? Тя е много добра. Да, и много ви преподава сигурно. Ти затова имаш толкова добри резултати, нали? Да. А я ми разкажи за учебника. Интересен ли е с картинки? Да, интересен е много. Забавно. А като учите, я ми кажи, пеете ли песнички на английски? Понякога. Понякога пети така много по-лесно се научава език, нали? Защото като научиш стихче или песничка, по-лесно запомняш. Да. И сега даже повече ми харесва, защото има по-други стаи, повече са. Нови стаи, много са шарени, много хубави. И по-приятно ще бъде сигурно да учиш. С желание. I love Pathways. Играхме на игри. И какви игри играете? Играеме на stand-up, sit down, close your book. Добре. Беше ли ти забавно? Харесва ли ти да ходиш там? Да, защото госпожата е много добра. Учиме много думи за един ден. И други най-различни неща. Учите ли се да пишете вече, да четете? Да. Четеме английски приказки. Да. Превеждате? Превеждаме ги. Учиме азбуката. Песнички сигурно? Да, песнички. Учим и други неща. Най-много ми харесва да пиша думи в тетрадката, защото ги уча и мога да говоря английски език. Добре. На мен също ми харесва това училище много, нали знаеш защо? Да. Всички са много лъчезарни, госпожицата е много хубава и добра, учи ви на много хубави неща и най-вече, че ти ходиш с желание. Да. С много искам да ходя на английски, за да мога да се науча да говоря английски. И като се научиш, какво ще направиш? Ще отидем в Лондон и там ще уча английски. Да, нали знаеш, че сме се разбрали, че там ще учиме по-натам. Затова трябва да учиш хубаво, да минем всички изпити в тук, нали? Да. Ще ми разкажеш ли нещо друго? Харесва ми най-много госпожата. Много е мила, добра, красива. И ни показва неща на един голям телевизор. Най-важното е, че тя ви кара да учите с желание. Да. И вие идвате с желание на уроците тук, нали? Да. I love Pathways. Аз се казвам Веска и съм майка на Зоя Куртева. Дъщеря ми вече за втора година ще посещава Pathways. Аз съм страшно доволна от наученото до сега. Смятам, че нивото на обучение е много високо. Най-важното е, че детето ми идва с желание. Имаме най-хубавата госпожица. За мен е важно да се учи английски език, защото в днешно време за мен това е необходимост, а не примерно някакъв каприз или според мен е много важно детето да научи добър език, особено ако сме решили за някакво по-добро бъдеще извън България. И аз наистина вярвам, че това е една от най-добрите школи тук в града и не само в града, в България. Тя беше на ниво говоримо и слухово, нали, само говореше и да. Но за 3 месеца прекарани в Pathways, аз мога да твърдя, че тя вече може да пише, да чете и превежда. Супер доволна съм от напредък. Беше ли днес на английски? Да. Къде ходиш вече на английски? В Pathways. Pathways сме вече втора година. Първите 2 години бяхме в друго езиково училище. Спомняш ли си? Да.
И тук ти харесва? Повече. А защо? Защото тук е по-добра учителката и ни учат на много неща, които в другото училище не знаех, защото там само Говорите. а тук пишем, преразкажем уроците. А ти ли е по-трудно? Да, по-трудно ми е, но тук повече ми харесва. А справиш ли се? Нормално. Да. Има ли деца, с които си приятел? Да. Кои? Ами всичките от класа. Всичките сте приятни. А правите ли някакви Да. партита, когато има Хелоуин за Да. нова година? Да. И те как протичат? Много хубаво. Има ли Защото забавляваме се. И сладкиши, правим Сладкиши, да. балове с маски? Ами това още не е ставало. А за Хелоуин спомниш ли си? Да, за Хелоуин беше много хубаво. Ти какъв беше? Бях с маска на скелет и с нещо като брат 2. Имаш ли нови приятели от Pathways? Ами Имаш. да. Краси? Караши и също две момичета. Тази година май ще са още повече. Нали? Ами да. От вашия клас. Да, супер. Може да съберат целият клас. Може би. Аз съм Тео, тук съм втора година и сега съм второ ниво. Стаите ми харесват много, също и преподавателите. Те са много добри, защото има много деца и те се опитват да учат английски истински и учителите и без това са доста добри. Аз съм майката на Тео. Щастлива съм, че съм в Pathways, вече втора година. Знам, че ученето на английски език е необходимост в днешно време. И затова след 2-годишно обучение в друго езиково училище, мисля, че най-накрая намерихме своето място. Нали, Тео? Да. Факт е, че той ходи с удоволствие и с нужната доза отговорност, мисля, че са показателни за това, че Pathways е нашето място. Нали, те? Да.